Да не тичаме с риск за живота си между двете платна и градинката, нали, докато не можем да хванем зеления светофар. Обаче те пък казват, че си разбиват колите, че се бавят, че стават натрупвания в града. Да, разбирам за колите, че се разбиват, но искам да им кажа, че по-добре е една разбита кола, отколкото един разбит живот. И нека всички, които имат претенции, да ни подкрепят, защото моята борба срещу общината е, откакто загубих дъщеря си, е много трудно. Трябва да знаят, но в крайна сметка тия пари, които ще дадат те за ремонта на своята кола, биха предпочели наистина за колата си да я дадат, колкото за погребални агенции. И смятам, че всеки един съвестен гражданин би трябвало и да е наясно с това. Не мисля, че това за счупените коли е извинение за тия, които не спазват правилата. Кажете малко повече за хората, които присъстват тук, откъде са, по какъв начин ви подкрепиха? За съжаление, във Варна гражданите, може би едно-две семейства ни подкрепиха. Всичко това са наши познати, хора, които са съпричастни с нашата болка, на моята, на родителите на Ники. Така и очаквах. Варна, в принцип, много трудно се започва с такива инициативи, но мисля, че е крайно време да осъзнаят, че за секунди живота им може да се обърне и утре наистина могат да дойдат да застанат до мен и тогава ще разберат за какво е била цялата моя борба.